От тази седмица започна новият мандат на 10-ти Европарламент. Намираме се във време на много кризи. Война на границите на Европейския съюз, миграционна криза, икономически и нещата настоят добре. Ще има преразглеждане на зелената сделка. Земеделците са недоволни от всички ограничения. Така че има много въпроси, които се отнасят пряко до българските граждани и бизнеса и като цяло към 450 милиона европейци. Как българската делегация от всички политически сили ще успее да намери начин да работи съвместно по приоритетите, които са важни за България, като държава членка, ще научим сега от евродепутатът от ГЕРБ ЕНП Емил Радев в интервю на Анна Михайлова. Всяка страна членка на Европейския съюз има 2 години срок, за да приложи правилата за миграцията. У нас как се справяме в България? Пакта за миграция беше прият в края на миналия мандат. Да, за различните регламенти има горе-долу 2 годишен срок за въвеждането им в действие. И всяка държава членка, разбира се, трябва да се съобрази, защото това са регламенти, които имат пряко действие върху законодателството в държавите членки. И те са особено важни, за да можем да справим един от основните проблеми, именно нелегалната миграция. Да можем да направим абсолютно непропускливи за нелегални мигранти границите, външните граници на Европейския съюз, а не да продължаваме с контрола по вътрешните граници, както много държави членки, въпреки че са част от шенгенското пространство, въвеждат. И ние знаем, че благодарение на тези опити България и Румъния все още по сухопътни граници не могат да влязат пълноправно в Шенген, което е абсолютна грешка. Така че новия пакт за миграцията дава много силни инструменти. Първо да идентифицираме всички уния, които влизат в Европейския съюз, да сваляме техните данни, техните биометрични данни, да не могат хора да се представят в различни държави членки от различни самоличности и ако веднъж им е отказано право на убежище да отидат в друга страна и да се опитат там да получат това право на убежище, да идентифицираме дали не представляват заплаха за Европейския съюз, било то здравна, било то от криминален характер, било то, не дай си Боже, терористична заплаха. И също така създаваме и много по-бързи механизми да можем да връщаме и да отказваме право на убежище на тези, които са икономически мигранти и доказано идват от страни, които не се води война, няма опасност за тях. И да не пускаме тези хора, докато се решава дали имат право или не на убежище да се разхождат в целия Европейски съюз. И когато им бъде отказано, ние да не знаем коя държава членка са, те ще бъдат държани в центрове близо до външните европейски граници. Много по-бързо за тези хора ще се развиват процедурите и те ще бъдат връщани от държавите по произход. А България как се справя с прилагането на правилата за пакта за миграция? България те първа ще въвежда тези правила, но ние имаме голям опит, охранявайки най-тежката външна европейска граница. Имаме нужните центрове, имаме нужните софтуерни системи и решения, можем да сваляме биометрични данни. Оттам нататък ще се надяваме и да бъде усилена охраната на външната европейска граница и с помощ от европейската гранична и брегова охрана. Ние тук винаги настояваме в Европейския парламент, а виждаме, че и комисията почва да действа в тази насока, да се дават средства за охрана на границите на държавите членки, които са по външните европейски граници, така че да можем да снабдим нашите гранични полицаи с повече технически средства, дронове, камери, автомобили високо проходими, а също защо и не, най-после да се отпускат средства и за изграждане на оградите. Виждаме, че нашите опоненти отляво винаги са били против спиране по външните граници на нелегалните мигранти, защото може сред тях да има и такива, които имат право на убежище. Да, нашите КПП-та са отворени 7 дни в седмицата, 24 часа в денонощието. Създаваме механизъм за много по-лесно искане на убежище, но само за тези, които имат право. Тези, които се опитват да влязат нелегално през зелена граница, те нямат място и право на убежище. Оттам нататък те представляват и заплаха, защото
Ако пропускаме такива хора, ние не знаем кой влиза. Дали са членове на терористична групировка, дали представляват опасност като престъпници или правят трафика. Отгоре на това трафика на хора е, може би, една от най-опасните криминални дейности и ние трябва да се борим с трафика на хора и да го ограничим максимално, защото това е опасност вече за всички държави членки и граждани на Европейския съюз. А достатъчни ли са според вас тези мерки, защото някои държави поискаха по-драстичен подход спрямо миграцията? Първо нека да кажем, че пакта за миграция не изчерпва мерките. С две думи, държавите членки могат да въвеждат допълнителни мерки, както и направи Франция, примерно, малко преди началото на тази година. Тя преразгледа социалната си система, с две думи редуцира доста от помощите, които се дават на мигрантите. Оттам нататък също и редуцира хората, които като членове на семейството могат да бъдат приети в Франция. Говорим, че не само преки, примерно, деца, братя, сестри, а ограничи оттам нататък други членове на семейството също да се ползват, когато един мигрант е получил право на убежище, да докара всичките си роднини. А какво ще кажете на правозащитните организации, които твърдят, че организация, например, като Amnesty International, че с този пакт за миграция ще се увеличи човешкото страдание и че напълно се пренебрегва причините, поради които тези хора мигрират? Напротив, пакта за миграция предвижда и работа с третите държави, които са източник на тези нелегални мигранти, а именно Европейския съюз инвестира доста средства в такива държави членки, точно да задържи тези хора, те да имат поминък, да имат нормален начин на живот. Също така има изнесени центрове в такива държави. Този, който е тръгнал и смята, че има право на убежище, да може да се консултира преди това и ако няма, просто да не тръгва към Европа. Така че работата с третите държави, пактовете за реадмисия оттам нататък, договорите, които се сключват за по-бързо връщане на нелегалните мигранти, са много важни и ние тук не можем да поставяме сигурността на 450 милиона европейски граждани под въпрос. Тук говорим как да опазим гражданите на Европейския съюз, да запазим сигурността им и оттам нататък, разбира се, Европейския съюз никога не е отказвал право на убежище на тези, които имат право. И ето тук говорим, даже ние задействахме директивата за убежището спрямо Украина за пръв път след войната в Югославия, когато тази директива беше приета. Така че виждаме, че тези, които бягат от война, които са застрашен здраве и живот, те получават право на убежище в Европейския съюз по легален начин. А как виждате бъдещето на миграционната политика в този Европарламент предвид засилване влиянието на дясната вълна? Даже мисля, че една шведска партия дори имаше в предизборния си лозунг «Моята Европа строи стени». Не само десните искат засилване на това. Европейската народна партия също иска много строги мерки за ограничаване на нелегалната миграция. И това е в приоритетите на Европейската народна партия за този мандат. Ние искаме една много силна гранична и брегова охрана с над 30 000 служители, които да могат да реагират незабавно, да има повече средства за охрана на външните граници, да се подкрепят държавите членки, които приемат най-много мигранти, за да могат да се справят с големи вълни от мигранти, които навлизат, както беше станало с Гърция, Малта, в Испания, Италия. Не дай си Боже и в България да се случи това нещо, трябва да можем да отреагираме, защото виждаме, че нито една държава членка не може да се справи с този проблем сама. Така че ще настояваме и ние като основна политическа сила, около която се формира мнозинствата, за много по агресивни политики, бих казал, защото нямаме време вече да говорим само какво ще направим, трябва да действаме и този мандат е именно
времето, по което да се затегне контрола на външните европейски граници, България да приеме заслужаващото си място в Шенген като пълноправен член и, както винаги, да покажем, че ние пазим добре външната европейска граница, но и да има нуждата солидарност с останалите държави членки, защото да, държавите от скандинавските страни и Западна Европа се оплакват от големия брой мигранти, но ако те ни помогнат ние да овладеем ситуацията по външните европейски граници, оттам нататък техните проблеми ще бъдат много по-малко. Споменахте Шенген. Сега се създава новия Европарламент. Тъпърва се избират нови комисии, нови председатели. Смятате ли, че ще стигне времето до края на тази година на новия парламент да реши въпроса с Шенген за България? За съжаление, Европарламентът не решава въпроса с Шенген, както и Еврокомисията. Ние имаме огромна поддръжка в Европейския парламент. Ние с Румъния да бъдем пълноправни членове на Шенгенското пространство. Един месец преди края на предния мандат ние гласувахме поредната резолюция. Аз бях докладчик от страна на Европейската народна партия по нея, в която Европейския парламент поиска още във първото полугодие да се случи това. Европейската комисия също многократно и в последно време също в лицето на комисаря по вътрешните работи заявява подкрепата и желанието на Европейската комисия България и Румъния да бъдат незабавно приети като пълноправни членове на Шенгенското пространство, да ми да влезем и с околопътни граници. Въпросът тук е в съвета и въпросът е в Австрия. В Австрия има избори есента и аз смятам, че докато не минат тези избори, няма да имаме развитие по приемането ни в Шенгенското пространство. Виждаме, че Унгария като председател на съвета заяви, че това е приоритет, но ако има развитие, това най-рано може да стане в края на годината. А вие как виждате унгарското председателство предвид и заплахите, че ще бъде бойкотирано? Надявам се да няма някакви трусове, защото това е вредно за Европейския съюз, особено пък когато една държава членка е начело на съвета и тя координира всички важни политики. Така че мисля, че ще успеят да се намерят компромиси и да се преодолее различията. Вярно, Виктор Орбан винаги така експериментира и си играе с търпението на европейските лидери, но аз мисля, че ще се намери мъдрото решение. Защото Европа се тресе от кризи и не е сега времето да сме разделени в Европейския съюз.